Така време е за поредната силна шахмат на партия. Започвам да игра с черните, виждате. И тук завладявам центъра, естествено. Пишете в коментари, обичате ли да играете онлайн шах, бихте ли си справили срещу мен. Този играч е май доста силен от Гърция, но ще го помета и него, специално за феновете на своя YouTube канал. Шоуто започва, дами и господа, виждате. Разфасовка на дамите. Къде е тръгнал, може би, с този кон? Виждате, опитва се, но няма да се получи. Сега ще взема и тази негова пешка. Тази партия е загубена за този играч. И до тук беше с този грешен ход стопа. Още една победа за Ванко.